въртим в колелото и на изхода на колелото спирате първите, спирате на изхода на колелото. Към труд. Въртим колелото и спираме на изхода на колелото към труд. И да напълним цялото колелото, а така да се събереме, че да сме всичките в цялото колело. Просто които сте по-назад, намалете и вие темпото, влизайки с колелото и спираме.